Здравейте! Днес съм тук с една огромна личност. Лиро Михова, която имам удоволствието да познавам и съм абсолютно впечатлена от енергията ти, въобще от всичко, което правиш. И днес сме се събрали, за да говорим за нейната книга, но тя има и друга, която ще излезе съвсем скоро. Тя също вече е излезнала на... Не, през август. А тази е стори. Тази. Добре, сега ще ни разкажеш за тази книжка тогава. И как започна да пишеш, как въобще те завладя стихията на изкуството? Това е малко тъжна история, как точно. Ама аз си мисля, че изкуството винаги се ражда от някаква тъга, или от трагедия, или от нещо преживявано. Аз затова и казвам, че не мога да пиша поезия, понеже мен душата ми е хумор, това поезия. То просто няма как да стане. Но тази книга точно започна в труден за мен период. В Канада. След раждането на двете деца бях изпаднала в дупка. Те работи за депресия въобще нито ги вярвах. Си мислих, че хората са легави, като да говорят тя работа. Тя бе, какво пък толкова? Нали, не може толкова да се справиш, не? И тогава четях. Обаче по това време в Канада изчитах всичко, що имаше на български. Не може да говоря английски, камо ли да чета на английски. Колко години е това? 12. Не, 11. Защото тя е на 11. И нямаше вече какво да чета в Канада. Една приятелка ми изпрати книги, прочетах и тях. И аз реших, толкова с книги изчетах, аз не мога да напиша една книга, така че се чета просто, когато ми е скучно. И така започнах да пиша. Всъщност аз исках да напиша разказ. Само че тази история сама продължаваше. Тя не искаше сякаш да свършва, не искаше да спира до там. Сякаш имаше още нещо, което е недоизказано. Чувствата на нея още не бяха ясни. И аз викам, добре, ние продължаваме нататък, докато най-накрая си изясниш какво искаш да правиш за живота си. И така всъщност написах тази книга. Тя никога не е била планувана да бъде издадена. Тази книга седях 4 години на тетрадка, докато не даде майка ми в Канада. И чистихме вкъщи. Тя ги намери. Започна да чете. И аз викам, аз тук съм седнала да чистя, пък ти там какво заигра за нещо с някакви тетрадки. Чакай малко. И тя чете. И един лист, и втори лист, и трети лист. Като се на това какво е? Аз викам, няма какво да правя и писах някакви работи. Мамо, това е книга. Викам, мамо, това е книга, аз да си я чета, когато ми е скучно. И тя е много хубава история, бе, мамо. И така, майка ми е сигурно 6, може би повече от 6 месеца опитваше да му обиди, че тази книга трябва да стане в книга. Да. Тези тетрадки всъщност трябва да станат в книга. И така, и тогава се съгласих. Добре, ще я издам. Ще се свържа с издателство и ще кажа, може ли да ми дадете 5 броя? За мама, за баба, задължително, за другата баба, задължително, за Лели, там, който иска. Обаче издателството ми каза, ни по-малко от 100 бройки ни печатаме. Към да, бе, аз какво ги правя тези 100 бройки? Майка, къде е спокойно, ще ги подарим, ще ги раздадем, няма никакъв проблем. Ама не стана така. След първия печат, машинния печат, и втория печат, и третия печат, и после и e-book, и сега и аудиобук, и въобще не спря тези 5 бройки по този. Тетрадките оживяха напълно. Тетрадките си оживяха. Добре, разкажи ни каква е тайната сега. По корицата разбираме, че има някаква страстна любов. Има. Неизживяна. Да, историята е, понеже пак се връщам на тези всички книги, които аз съм чела. Винаги в един роман двама души се срещат, не се харесват много, но накрая се захаресват. И аз викам, аз пък мога да напиша нещо малко по-различно. И така историята започва с ние и Брайан, но те се запознават, когато са на 12. Порастват заедно, влюбват се, но когато стават достатъчно големи, всеки да започне нов живот, пътищата им се разделят. И съдбата, разбира се, както в живота, така и в книгите,
има свои планове. Не само за моите герои, тя и моите съдба, някой път спреше да направя с мен, ама сега аз бях тяхната съдба, аз пишех тяхната съдба. И беше много интересно и невероятно изживяване. Усещаш ли ги живи, все едно са част? О, да, аз ги познавам тези хора. Имам такова усещане. А виждаш ли ги визуално? Абсолютно. Винаги първото нещо, което правя, когато изграждам един герой, е да преспа няколко вечер, да си го представя как изглежда, как мърда, какви са му изобщо маниери, всичко как изглежда и как говори, какво прави, защото не може всички герои да говорят като мен малко, частна праста. Трябва някой от тях да се възпитали. И така преживявам техните истории, техните емоции, въобще всичко правя с тях наравно. Другата ти книга, дето сега я чакаме. Всички я чакаме. Само ни загадни за какво е. Аз я писах 4 години, защото се оказа много трудно да пишеш за неща, които ти си преживял. Си мисля, че това е по-лесната част, защото все пак това са своите емоции, трябва да можеш да ги изразиш. Но се оказа, че на хартия въобще не е чак толкова лесно. Аз съм спирала за периоди от 6 месеца, защото знам какво предстои. Тази книга се пише се сама. Тя историята просто си вървеше. А тази история, която сега написах, и я знаех от начало до край и знаех какво предстои. Главната героиня се казва Дарена. Не случайно се казва Дарена, защото тя е надарена. С дарба. Да вижда неща, които не иска да вижда. И е трудно. И на нея е трудно, и на мен е трудно. И разбира се, аз не можех да намеря пътя как да изразя тези неща, които Дарена вижда, които тя нарича проклятия не дава. И затова го преплетах моята лична история с нейната лична история. Накрая, най-накрая да има и хубав край. Да. Един път да имам и аз хубав край в история. Пиленци, ти ме кара да се смея тук 3 дена. Да пишеш за неща, които хората не вярват. И да си ги преживява, да си ги изживява. Въобще не е лесно. Съжалявам, ако искам това да изражи просто. Аз мисля, че това е най-красивото нещо на творчеството. Как... Нали, всички виждаме картини, книги, песни, обаче всъщност всяка една нота, всяка една буква седи човешката душа. Стои. И тая човешка душа търси начин да се изрази, да се докосне, да се свърже с всеки един от нас. И емоциите са огромна част от това преживяване. Абсолютно, аз не го усетих с първата, както казах. Да, усещала съм емоциите и на Ния, и на Брайан, и всичко, през което те преминаха. И си мислех, че след като веднъж съм успяла да направя подобно нещо, беше много по-лесно, когато искам да изразя себе си. Но се оказа много по-трудна задача, когато пишеш за собствените си емоции и си даваш сметка, че тези емоции ще излязат на хартия и ще стигнат до много хора. Може би те след това може да те гледат с различен начин. Дано те гледат с различен начин. Дано да са с хубави различни. Ами виж, аз вярвам, че ние докосваме хората с изкуството, а това те как ни гледат нас не е наша работа след това. Нали? И така погледнато, да ме харесва така да гледам на нещата. То си мислите за нас и е за вас. Абсолютно. Ние си ви обичаме всичките. Да, по един особен начин. И много специфичен. Много специфичен, да. Лина, пожелавам ти Дарена да те дари с нещо много невероятно. Ти имаш уникален дух. Аз, Лина, когато поначално се запознахме, първо се запознахме онлайн. Тя имаше такова присъствие, като дойде
И между другото не бях само аз. Ние всички си мислихме, че понеже имаш огромно присъствие, с хумора си, с въобще начина, размаха, с който се справиш с живота. Малко по-талева. Малко по-български, ако кажеш мен. Да, много по-български даже. Пожелавам ти много успех. Благодаря ти. И на твоите прекрасни деца, които тук се разпростряха в галерията, трябва да дойдете да видите до края на седмицата какво чудо са направили тия дечица на куцанката. Благодаря ти много за цялото ти творчество и за всичко, което правиш. Аз ти благодаря, че дадем шанс на хора като мен и на всички останали творци в тази галерия да покажат себе си, да изразят себе си. И е много хубаво, че приемаш всеки просто такъв какъвто е. Благодаря ти за това. Няма да ми вика, че съм шантава. Ние от такива да обичаме. Чудесно! Благодаря ми на вас. Чудесен ден и на вас и благодарим, че ви гледате. Благодаря ти. И какво ти искаш? Извика?